Колко е страшно и забавно да посетиш зоопарка в Бургас? Ако искате да разберете, останете до края на видеото. Започваме днешния ден с кафенце и бисквитка от бензиностанцията на магистрала Тракия. Докато се пътувахме, видяхме един интересен комин, от който излизаше огън, а пък малко по-нататък виждаме и обичайните ветрогенератори, което означава, че наближаваме морето. Не знам дали само аз съм така, но много обичам да се качвам по естакадата на магистралата. Самолетче! И ето, че пристигнахме до зоопарка. Веднага влизам вътре и ме посещат няколко пълна. След това виждаме една катеричка. Това не знам какво е, но видяхме много забавни животни, които искам сега да ви покажа в следното слайдшоу. Какво правиш там, бе? Ето тук можем да видим как изглеждат яйцата на повечето животинки. А пък вие, ако искате още подобни видеа, може да се абонирате за канала ми с камбанка и да ударите един мощен и стабилен лайк. А сега да продължаваме с видеото. Съвничка е абсолютно истинска. Тук като джунгла е някаква джунгла. Хора, аз като се замисля, не съм ходил на зоопарк от толкова много време. Тук можем да видим един щраус. А, ето там отсреща има един. Тук също има нещо. Ти какво си, бе, птичко? Тая птица не знам. Вей, каква е красива, хора. Мале. Ему! От колко време искам да видя ему? Здравей! Как си, ему? Представяте ли си емуто да се казва ему? Обикновена антилопа кана. Мале, хора, за първи път виждам антилопа на живо. Не мога да повярвам. Ще кажеш ли на хората да оставят по един лайк? Ти какво си, бе? Тук можем да видим антилопа гарна. Ти антилопа ли си? Кажи мяу. Разпири си пак, или така, ху-ху!